Това, което ми прави впечатление при мои приятели е, че доста често хората повтарят една и съща грешка. Mm-hmm. Нещо пък, което аз не разбирам, защото нали би трябвало все едно да човек да се учи от грешките си. Примерно един мъж, дали може отиде да се легне с една жена, според мен е по-може, отколкото една жена да се легне с един мъж, защото обикновено жената като се легне с мъжа и после се... Влагат чувства. Да, влагат се чувства. Ма то много любовно стана това предаване. Като Наталия Симеонова. Не съм лицемерен, да, определено не съм лицемерен. Научил съм се в годините да бъда възпитан. Нали? Лицемерието и възпитанието няма нищо общо. Нали? Да. Нали? Добър ден, как сте? Добре, нали? Ти, добре съм, нали? Това, онова, до там, да. Здравейте, аз съм Красимир Красимиров, а вие сте с нови епизод на подкаста Не съм такъв човек. Този път съм решил да ви срещна с една от големите фолк звезди. Но преди да стане голяма звезда, преди 10 години може би никой не нямаше доверие. Да. Защо така се получи, ще разберем от моя гост, който мога да нарека и приятел, Галин. Здравей, Краси. Гален Гочев е пък Краси. При човека с двете имена. Много ми е приятно, че съм в този подкаст и надявам се да направим един готин разговор. Предвид това, че се познаваме от 1000 години. Кажи ми защо в началото на кариерата ти доста хора гледаха на теб като нещо, което може би няма да стане. Нямаха ти доверие като че ли? Труден ти беше пътя до тук. Да, със сигурност. Със сигурност, да. Със сигурност ми беше труден пътя. Аз специално съм вярвал в себе си. Сега хора, такива единици и то... Особено неприятно е, когато зависиш от тия хора и те не вярват в теб. Не знам защо не са вярвали, но то понякога пък е добре да не вярват, нали, хора, които пък са в конкурентна среда. Е по-добре да не вярват в теб, защото пък тогава не се притесняват от теб и така се те оставят да си се, едно да си разгръщаш себе си. И понякога пък ги изненадваш, ето прено както при мен се получи в моя случай. Но нямам никаква идея защо. Може би нещо... Не съм бил, може би, по стереотипа за... Ти тръгна да правиш от самото начало малко по-различен поп-фолк. Да. Може търсих би... себе си. Да. Доста се потърсих, докато се намеря. Да, може би това, че бях по-различен като изпълнител, като стил, може би това пък ме открои по някакъв начин. Малко хора всъщност знаят, че ти идваш от музикантско семейство, баща ти е ръководител на оркестър Извор и доколкото знам и ти си бил част от оркестъра или се лъжа? Ами това е много интересен въпрос, откъде дойде това, че аз съм бил част от оркестъра. Аз фактически много малък съм заминал от Добрич, общо взето на в момента, в който приключих с училището и съм дошъл в София, нали? Не съм бил част от оркестъра, ходил съм като малък напред-назад с него по свирения, по изяви, но част от оркестъра не съм бил. Аз не съм имал и време физически кога да се случи това. А народната музика носиш ли я в сърцето си? Може да изпълняваш? Изпълняваш ли я по време на участия? Изпълняваме по участия, особено по такива ресторанти, където се ходи там. Особено много хората харесват и народна музика. Аз не вярвам някой българин да не харесва, нали, тотално да отрича народната музика. Може да не слушаш, защото примерно самите тематики на песните и на нещата, за които се пеят, не са много свързани с 21 век. Нали? Примерно Руфинка тръгнала из гората, пък хайдутите я видяли по пътя, пък, нали, това и това. Това са си неща, които не се случват на нас, да, младите. Но пък самите мелодии са много красиви. Всъщност народната музика е нещо, с което не знаят доста в света. А родителите как гледат
начинанието ти в поп-фолк? Опитаха ли се да те откажат или пък те насърчиха? Ами не, ти няма как да си родител, който също е музикант и да искаш да не насърчиш детето си в да се занимава с това, което най-много обича, пък и случая специално за в България да се занимаваш с това, което носи най-много дивиденти, така да го наречем. Дали мога така да се облегна? Може, както ти е удобно. Ако си дръпна микрофона към мен повече, супер. Добре, нека те върна и в началото на кариерата ти. Всъщност ти пробиваш на музикалната сцена благодарение на една твоя колежка Гергана. В какви отношения сте с нея и въобще откъде се познавате, че се стигна до този успешен дует? В какви отношения? Не сме се виждали много отдавна, но сме в нормални, колегиални, приятелски отношения. Аз до последно така съм, нали, благодарен съм на Гергана за ръката, която ми е подала. Аз смятам, че във времето съм и върнал жеста по различни начини и съм бил полезен също, както и тя е била полезна на мен в началото. А иначе просто пътищата ни се разделиха, защото тя някак си тръгна в друга посока, аз пък си избрах музиката и общо взето така, с нашите отношения. А може ли има приятелство в поп-фолк? Сега вече ти като утвърден изпълнител, едно топ имената с дълга кариера, много хитове, може ли да кажеш, че имаш приятелство? Сега приятелства, такива, в които да седна, примерно, и да се споделям от до всичко, което правно знаят родителите ми и най-близките ми приятели, със сигурност не, но има много хора, с които се уважавам и с които сме в много така добри, приятелски, топли отношения имаме. Но, нали, като най-добри приятели така в живота ми, аз със сигурност имам други хора, но това не значи, че няма приятелства. Има в годините, съм виждал хора, които са приятели от нашия жанър. Има такива. Има такива. Да. Ти, освен че изгради така стабилна кариера, от 2-3 години вече си, мога да кажа, един от най-успешните млади продуценти. Откриваш нови таланти и може би си единствени от след фирма Pioneer, който успя да наложи за кратко време три от така големите имена, вече мога да кажа. Най-търсените с най-много участия, говоря за Лидия, Десита и Симона. А вече в каталога ти виждаме, че са доста повече. Да. Как реши да се занимаваш с това нещо? Ами, това си беше някакси естествено развитие на ситуацията в моя живот, в това, че се занимавам с музика и така нататък. И просто имах желание да започна и някакъв друг бизнес извън бизнеса, който аз работя, нали, като певец. И просто реших, че най-много опит имам в това, най-много желание имам да работя това. И съответно си казах, че ето това е нещо, което със сигурност би било най-малък риск за мен да започна да правя, защото все пак то е свързано с една доста сериозна инвестиция, нали, в началото. Аз спомням, като стартирахме с момичетата, доста така пари в хубави клипове направихме, хубави песни, всичко си беше скъпо на високо ниво, а реално погледнато колелото не се е завъртяло още, нали, да имат те участия, да имат повече, да имаме ние приходи съответно това нещо, но както всеки един бизнес започва с инвестиция, то това е начинът за започване и така общо, заето така реших го, защото е нещо, което обичам да правя и смятам, че правя добре като цяло. Ти вероятно не си спомняш, но първото ти интервю, което даде за мене преди 10 години, тогава каза, че си представяш музикалната кариера до 30 години, след което искаш да развиеш бизнес. Още тогава ми го каза, но идеята ти беше да имаш собствен фитнес. Да, вярно е.
Ами, то още не ми е отпаднала тази идея като идея, но просто във фитнеса след един ресърч, който направих, разбрах, че няма да има толкова много печалба, така да го наречем. И просто за сега съм се насочил основно към, нали, чисто в бизнес отношения съм се насочил в изпълнителите ми. Смятам, че те биха били, защото все пак ние говорим за шоу бизнес, има го и бизнеса присъства вътре. Смятам, че това е по... Си заслужава си труда и се заслужават и приходите, които, нали, имам. Как процедираш с момичетата и имаш ли си любимка? Това ми е любимия въпрос. Ами, толкова погледнеш реално проектите на момичетата ми, не можеш да кажеш дали имам любимка или нямам, защото на всички момичета проектите са много добри, смятам. Финансираме в тях, изграждаме едни артисти, стараем се всеки да има място за него под слънцето на музикалната сцена, да е максимално добре разгърнат, да се чувства максимално спокойно. Така че не бих казал, че имам любимки. Аз няма как и да си го позволя да имам. Във всяка една съм намерил качества, които смятам, че трябва да има един мой изпълнител и просто ги развивам на база качествата им. Строг ли си като шеф? Има ли забрани във фирмата за нещо? Не, не мисля. Аз мисля, че след като един шеф, който си ходи на тимбилдинг и си пие с тях заедно и си стоиме два дни, си прекарваме и си в най-близка приятелска среда, нали, такава хубава среда, няма как да се строг. Взискателен съм, когато става дума за работа, но това не е проблем за моите изпълнители, тъй като и те са много старателни и взискателни към работата си. И няма драма в това естество. Винаги говориш с възхищение за работата си, за успехите, които си постигнал, но като че ли личният ти живот остава в сянка за твоите фенове? Това го правиш, защото искаш да го скриеш или защото смяташ, че един изпълнител не е редно да показва личния свят? Не го правя, особено пък вече на тия години, на които съм, защото искам да крия нещо или защото се притеснявам от нещо. По-скоро го правя, защото аз наистина вярвам, че личният живот е за това да бъде личен. Виждал съм в годините мои колеги, които личният им живот е бил на показ и няма нито един от тях, който да е спечелил нещо от това. Двама влюбени се разделят от натиска на пресата, понеже, особено когато са интересни личности и двамата, понеже, примерно, единия пишат за единия някакви неща, пишат за другия някакви неща, получава се интрига помежду им от целият този шум около връзката им и просто те не успяват да останат заедно. Аз съм, нали, не искам хората да си мислят нещо, все едно, че съм самотен в личен план или все едно, че нещата не са добре за мен там. Напротив, аз почти да чукна на дърво, нали, не съм оставал сам. Дори когато съм бил сам, примерно да съм сингъл, не съм се чувствал самотен, нали, на този етап от живота ми. Щастлив съм, добре съм, нали, то това е най-важното нещо да хората да знаят. Вече ако има някаква, нали, много голяма новина от типа на деца, семейства и такива неща, тогава вече, нали, то няма как да скриеш едно дете, като тръгне да имаш, но на този етап просто не съм, смятам, че това е най-добрият вариант за мен. А смяташ ли, че ако се стигне до такъв момент, прямо сватба, да кажем, това би попречило на връзката ти? След като всички не медии пишат. Не виждам сватби в живота ми. Като цяло не съм фен на
на тази, на дърбикална този тип изява. Не смятам, че нещо би ме попречило. Не смятам, че и аз бих попречил с решенията си в личния си живот на, на някой. Аз мисля, че когато ти харесваш един изпълнител, когато го слушаш, когато му се радваш, какъв проблем може да, да представлява каквото и да било? Не мисля. Медиите жалят ли те теб? Има ли нещо, което наистина те е жегнало, което си прочел за себе си? Ами то вече толкова много неща са се писали за мен в годините, че просто не знам нещо дали чак до такава степен на този етап в момента, нали, дали, да не казвам голяма дума, нали, дали би ме жегнало кой знае колко, но със сигурност е имало моменти, в които не ми е било приятно от неща, които са писали за мен, но и като цяло не са ме убили с камъни някъде по улицата, така че където съм отишъл, насякъде са ми се радвали хората, посрещали са ме винаги усмихнати, винаги добронамерени. Не знам, не съм имал някакви проблеми от такова естество. Кажи, какви неудобни съобщения получаваш в социалните мрежи от, от фенки, които искат така? От фенки, от фенове, от всякакви, от деца, от майки, от всякакви, абсолютно всякакви съобщения, които можеш да си представиш. Понякога е просто една снимка и аз много често, понеже ме пращат от вечерта, от участие, когато съм, ми изпращат снимките с едно от участието и аз се цъкам, нали, спрено стоя си в колата след участие и се цъкам нещо в Инстаграм и всякакви снимки, всякакви работи, които хората... Голи снимки имаш преди, така ли? Снимки, това си е задължително. Аз на ден, ако не получа по 10 снимки от такова естество, все едно трябва наново да се събуждам деня ми да започва наново. Нещо не е. Може един опум да си направиш с голи снимки. Ами ще ми затрият това Инстаграма, ако ги кача. Иначе, да. Добре, а бил ли си всъщност с своя фенка? Е така, отиваш на участие, харесва ти някакво момиче, тя те харесва, хваща си за ръчичка и айде в хотела. Случвало ли се? Не ми се е случвало точно по този начин, по който ти го описа. Аз вярвам, че има други начини човек да, нали, да предизвика интерес. Защото като цяло е важно човек да предизвика интерес заради личността си, а не заради това, че е певец. Да, това, че си певец, си известен е част от живота ти, но като цяло не е най-важната част. Така че от такава гледна точка не съм много фен на това. Ти според мен не можеш да излезнеш от това клише на известния певец, с което и момиче да се запознаеш. Тя първоначално знае Галин певец. Трябва да й дадеш шанс да те опознае какъв човек си. Ами да, затова пък, примерно, когато си в чужбина, примерно хората в чужбина не знаят дали си певец, дали какво си, те просто виждат едно момче и евентуално дали ти харесва този човек в първия момент, без да знаеш, че той е певец, алабала или не, нали? Което също за мен е много позитивно. Значи имаме новина, Галин търси чужденка. О, не, така случи. Не, говоря просто като цяло, нали, че аз бях наскоро в Сърбия и много насладих се на това да си вървя в мола, да си вървя по улиците, да се кача на градския транспорт, ако ще еш, въпреки че в Сърбия специално не се качахме на градски транспорт, защото си бяхме с колата. Но е такива някакви нормални неща, които принципно тук в България не, че не могат да ми се случат, защото аз не искам. А просто, защото веднъж влязох в метрото и ти всички хора някаква еуфория там се създаде, но не е нещо нормално. Хората в чужбина, адвокати, на големи фирми, кметове на градове, нали, всякакви хора може да вижда в метрото. Не е нещо вау. Но тук в България явно е по-интересен този момент. Така и обикновено се свързва с закъса го за пари, няма пари. Да не се притеснява, добре съм си. Добре, докато... Просто исках да разнообразя. Докато сме на вълна, любов,
Бил ли си предаван някога и как го преживяваш? Всеки е бил предаван, според мен, в живота си, в любовта. Дай Боже да сме умни хора, поне и да се доверяваме само веднъж някъде, където не е трябвало да се доверим, и след това винаги да се ни свети една червена лампа. Но пък това, което ми прави впечатление при мои приятели, е, че доста често хората повтарят една и съща грешка. Mm-hmm. Нещо пък, което аз не разбирам, защото, нали, би трябвало все едно да човек да се учи от грешките си. Много ги обичат хората тия цитати в Фейсбук. Заливаме Фейсбук постоянно и с тия цитати за човек се учи докато е жив. Някакви тривиални такива клишета. Добре го качвате на стори, ама научете го. Научете се, че токсични хора не ви трябват. Някъде, където някой не е на 100% към теб, не бъдите на 100% към него. И ред други такива неща. Просто имам чувство, че в България хората малко сме мазохисти, обичат, особено пък женската аудитория, те много обичат да ги боли явно от любов и така нататък. Наистина прав си, особено в момента има една такава тема, която всички медии разнищваме напоследък, насилието върху жени. Да. Виждаме актриса Диана Димитрова, Мария, твоята колежка, Таня Боева също. Ти как гледаш на насилието? Било то към мъж или към жена, без значение. Не, насилието си е насилие. Насилие, и то няма как да гледам позитивно на това. Аз не вярвам, че едно човешко същество е, освен ако не е, примерно, наранило майка ми, сестра ми или баща ми или някой човек, който обичам, не бих могъл да си представя доброволно да отида и да направя на някаква подобна мизерия, нали, на човек да посегна или... Не си го представям, не гледам с добри очи, не вярвам някой да гледа с добри очи на това. И просто ги съветвам, понеже чух, че изброи колежки, просто ги съветвам да се отварят очите и да внимават. А за изневярата какво мислиш? Диона беше тук при мен преди 2 седмици. Нейното твърдение, че ние... не сме създадени да бъдем моногамни и изневярата винаги е. Тя, Диона, като палачинка се върти обикновено, като става дума за мненията, защото аз мога ти пусна едно нейно клипче от Big Brother, където обяснява, че тя изневяра никога нямала да прости. Оня ден я гледах тук при тебе, изневярата било нещо нормално, така че тя ми е любимата палачинка на мене, с сладолет и с ягоди. Отгоре, така. Може да е достигнала сега до някакви други заключения, предвид, нали, това, че не е на 20, там колкото беше на Big Brother, не помня на колко, 22. Но, честно казано, аз... има разлика от изневяра до изневяра. Ако се говорим за това, нали, примерно, един мъж, дали може отиде да се легне с една жена, според мен е по-може, отколкото една жена да се легне с един мъж, защото обикновено жената, като се легне с мъжа, и после се... влагат чувства. Да, влагат се чувства. Ма то много любовно стана това предаване. Като Наталия Симеонова малко. Не се остава тук да ти вкараме някоя забравена любов. По-добре не. Няма нужда. За бившите не. За бившите не. Добре, ти така в началото на разговора ми намекна, че не си сам. Какво можеш да кажеш за сегашната си половинка? Аз никога не съм оставал сам. И никога не съм говорил за половинките си, така че в този разговор няма нищо да коментирам по този въпрос. Добре, ще чакаме тогава от някъде някой нещо да види. Нещо, да. Той имам такива на моменти неща се случват, така че... Добре, в сексуален план искам да те попитам дали снимаш порно, и ще ти кажа защо те питам. Преди няколко години излезнаха едни снимки с непознато за нас момиче и се твърдеше, че мъжът си ти. Не може да не са попадали тези снимки на теб. Ти ли си това? Аз не съм ги видял тия снимки, не знам. Може би преди години нещо, ако се е случвало. Имаше горе-долу, мисля, че твоите татуировки на гърба, и оттам тръгна, че си ти. Те много хора имат като моите татуировки.
Е, сега ти снимал ли си порно с такива снимки или не си снимал? Има ли шанс да излезе? Не съм ги видял. Трябва да погледна и да мога да коментирам тогава, защото сега как да ти кажа, като не знам за какво става въпрос. Всякакви снимки са излизали в годините за мене. Къде съм бил аз, къде не съм бил сега. Ако тръгна разбор да им правя на всичките... Тоест, обаче имаш такива снимки. Виж аз как си дълбая там. Ами, да. Не съм видял точно за кои снимки става въпрос. Трябва да видя и тогава. А по принцип има ли? Я да видим, да. Кажи това, ти ли си? Те мислят, че изчезнаха след определен период от време от медийното пространство. Така че, може би Галин си ги е махнал. Аз мога да отговарям само за снимките, които качвам в Инстаграма си, в Фейсбука си, оттам нататък не мога да отговарям за нищо, което е било качено. Добре, ако взема сега телефона ти и разгледам снимките, има ли опасност да попадна на нещо нецензурно? Разбира се, това си е моят телефон, имам много нецензурни неща вътре. Всеки се снима, примерно аз се снимам фитнес резултатите от време на време. Има нецензурни неща в телефона. Не се ли притесняваш, ако го загубиш, ако ти го откраднат? Не се притеснявам. Аз си харесвам тялото, харесвам как изглеждам. И ако излязат някакви неща... Краси, аз съм вече на едни такива години, където времето ми е ограничено, разбираш? Е, ти сега се е носи на 70 добре, години. На 32, когато си няма, ти няма, вече не си на 20, нали, вървиш вече към 40. На едни такива години си, които повече се наслаждаваш на живота, не ги разсъждаваш толкова много, сега това, ако излезе, онова, ако излезе... Каквото и да излезе, живота продължава, разбираш, смисъл, вървиш си по пътя, правиш си нещата и то всяко нещо е чудо за три дни реално погледнато. Какво толкова нещо може да стане нечувано и невиждано? Една майка ми беше писала наскоро на едно дете. Възмутена как можело в мой клип аз да бъда толкова разсъблечен се едно, че видите ли детето и гледало голи мъже. Викам, госпожо, вашето дете какво прави с телефона на 9 годинки в ръцете? Аз на 9 години не си спомням да съм бил с телефон. Не, вие имате, вие възпитавате деца. Аз нито съм в детски център, работя като възпитател. Старая се като цяло, нали, да не съм... То аз не се старам, аз просто не съм пошъл човек. Но не виждам нищо лошо и в това пък да се снимам сега, когато имам някаква прилична форма. Защо да не се снимам? Това може дори да мотивира млади момчета да тренираш и излежда. Аз не съм се снимал как, примерно, с извинение, шмъркам или пия алкохоли или правя там глупости. Аз съм се снимал резултатите във фитнеса. Не знам какъв и беше проблема на жената. Блокирах я в крайна сметка, между другото, накрая. Защото то станаха едни дълги обяснения. Същата тая жена, която между другото на предни сторита ми беше отговаряла, браво, много си добре, много и само на голи сторита в Инстаграм направи впечатление. И явно след като не съм отговорил няколко пъти, тя е решила така да ме метне на социална тема. Защо развръщавате вие децата? Аз поне ще познавам от 10-12 години, 11, не знам от съвсем. Там някъде. Начало, да. Виждаш ми се вече доста улегнал. И спокоен. Това, да не би егото вече така да си успял да го преглътнеш. О, Краси, аз никога не съм имал проблеми някакви с егото, така като се замисля в годините. Преди години, примерно, стигне до мен, че някой колега е казал нещо лошо и аз такъв си казвам, добре, този колега пред мен се държи супер дружелюбно, супер добър, супер такова. Защо, нали, така зад гърба ми? По някакъв начин се турмозех.
написали някаква кофти статия, аз пак и стурмозен, ма защо, защо пишат сега това за мен, нали? Хората ще си помислят, че това е вярно. Някак се просто в един момент спря да ми пука, не генерално, а за, за фейк нещата от живота. В смисъл, кой какво щял да каже, кой какво щял да такова, кой какво щял да направим. Просто някакси се едно малко, наистина като пораснах, започнах да гледам себе си отгоре и като погледам ситуацията и колко много хора има по света и как всеки си е в неговите си проблеми, филми, неща и така нататък, и не отдавам толкова голяма важност на нещата, които се случват. Смятам, че всичко е алабала, всичко е... нали говоря за негативните неща специално, че всичко е преходно и просто не се съсредоточавам върху негативното. Но пък и в шоу бизнеса, той целият шоу бизнес е изтъкан от едни интриги. Ти самия спомняш си, ние с теб имахме едно спречкване преди много години, когато на мен ми бяха казали нещо, той е казал за теб, пък на теб са казали, че аз съм казал. Да, а това беше жива интрига тогава. Бегли са ми вече спомените от, от такива случки специално, защото гледам като цяло с хората да си, особено хората, които съм видял хубави неща от, от тях в, в живота ми, да ми е хубавото в, в съзнанието. Ако ме питаш точно за случая, наистина честно ти казвам, не мога да си спомня кой какво на кого е казал. Беше на един концерт в НДК, аз те поздравих, ти ме подмина и после се разбра вече, че си сърдит. Възможно е. Възможно. Бяха ни направили тогава някаква интрига, честно казано, но ти знаеш, в този бранш да, има много... Има много доброжелатели. Да, да. А славата запленявала ли те до такава степен, че да си вдигнеш високо главата нагоре и да гледаш през розовите очила, да се надуваш на хората? О, не, да се надувам на хората в никакъв случай не. Дали ме е заслепявала славата? Не мога да се сетя дали съм имал някакъв такъв период. Имал съм период, в който хора съм чувал, че са казвали, той Галин много се взе за голяма работа, нали, с оглед на, на това, че като съм просто ги виждам тези хора някъде и те примерно, ей, как си, какво става, нали, това, онова. Еми, Дария, ама то вие допреди 3-4 години, когато съм бил просто един млад певец, който е имал мерак да успява в България, сте ми обръщали гръб, като сте ме видели, нали? Защо сега седно аз, като имам някакъв вид популярност и, нали, някакви хора знаят песните ми и така нататък, защо сега сте добри, мили? Не съм лицемерен, да, определено не съм лицемерен. Научил съм се в, в годините да бъда възпитан, нали? Лицемерието и възпитанието няма нищо общо, нали? Да. Нали? Добър ден, как сте? Добре, нали? Ти, добре съм, нали? Това, онова, до там, да. Но сега се правя на някакви хора, че сме много близки, много се обичаме, при положение, че знам, че, нали, те не ме обичат. И това е нещо, което също на тези години не ми се занимава. Просто смисъл, искам да съм си с хора покрай мен, които ме харесват истински. Нямам време за фалш, нямам време да се преструвам, нямам време, нямам и желание за тези неща. Хубаво е, че оценяваш хората, наистина, които са ти подали ръка в самото начало, когато си бил никой. Така е, аз спомням на времето, че ти ми дори беше първият човек, който ми взе интервю за едно списание. То не съществува вече. Да. Можем ли да го кажем? Може. Може, но фолк списанието. Даже в телефона ми още си писан Краси, но фолк. Сега Краси Близ да напишеш. Да, разбира се. Просто това беше преди много години.
А пък това списание, аз спомням, имал съм 2-3 броя такава в къщи. Много емблематично се беше, нали, за това време. И не съм забравил, определено не съм забравил хората, които са ми подавали ръка в годините. Ти имаш наблюдение и знаеш, че хората, които са около мен, са едни и същи. Мои близки приятели, хора, които мога да кажа, това е Горан, с който заедно действаме, фирмата Станислава Василева Стаси, Майя, която ми е съученичка от толкова, но, толкова години ми е била, след това пък целият ми живот е бил свързан с нея. Жоро, нямам таки, приятелите са ми едни и същи, не са по-различни от преди и от сега. Аз даже няма да забравя, един мой приятел ми вика, аз обяснявам, викам, аз предпочитам моите хора, нали, да са си по-нормални хора, по-такива, как да кажа, той гледа, скъсани, викам, не скъсани, не става дума въобще за скъсани, аз, моите приятели, всеки си е постигнал в неговата си сфера това, което си е искал да си постига и така нататък, но не си избирам приятелите на база кой колко е популярен, кой колко последователи има, или не дай си Боже, пък кой колко пари има, това пък е направо. Приятелство и пари ми е като се едно магаре и луна. В смисъл, не знам, много несъвместимо, поне за мен. А бил ли си предаван от приятели? Не, от приятели не съм бил предаван, бил съм предаван от приятели. Да. Всеки е бил предаван в живота си, аз не знам някой да не е. То, живеейки, бидейки на тая планета, то това е като че ли в кръга на нещата. Не се оплаквам като цяло. Предполагам, повечето предателства от приятелите в кавички идват след твоята слава, а не преди това. Аз не мога да кажа, че съм имал някакви супер такива моменти на някакви зверски предателства, така да съм се чувствал чак толкова много... Явно не са ти били наистина добри приятели, не си ги бил допуснал до сърцето, точно и затова така, не те боли толкова. Аз веднъж един единствен път в живота ми съм имал една любов, от която съм останал разочарован и наистина съм се чувствал като предаден и много гадно ми е било отвътре, защото съм допуснал, нали, и оттам нататък всичко, няма драматургия в живота ми такава сериозна. Нали, да се усещам, много ми е зле, много ми е гадно. Така. Това преди Пайнер или след Пайнер? Кое? Тази любов. Преди Алфа, точно преди Алфа, стартирах Алфа тогава и така. Значи си бил популярен. Да, бил съм си популярен, да. Но тя няма нищо общо с популярността ми, тая любов и така. А би ли се хванал с популярно момиче? Аз съм имал популярно момиче за гадже преди много години. Така ли? Да. Но няма да коментирам повече нищо на тая тема. Добре, няма да коментираме темата, но просто ми кажи какво е усещането, когато и двамата сте популярни. Ами тогава си беше хубаво. Имаше си... Не, ако тръгна да обяснявам, хората ще се сетят, затова не искам да коментирам нищо. Добре. А за в бъдеще били... Не бих коментирал. Нека, нашите близки хора се знаят за какво става на въпрос, кое как е било. И аз не съм човек, който се хвали с нещата в личния му живот. Независимо от какво естество са те, моят личен живот е шарен, интересен и си е... Не бих се... Имало е моменти, в които съм можел да се похваля и със сигурност нещата, които са ми се случвали в личен план, да бъдат толкова интересни, че цялата държава да говори за мен, но на мене никога не ми е било. Аз съм искал винаги хората да говорят за мен... На база творчество, на база музика, а не на база къде съм бил и какво съм правил и така нататък. Но пък личният живот много помага на кариерата. Виждаме и световен мащаб. Помага на кариерата тогава, когато... Ето, примерно ти, ако те питам за Шон Пол, сигурно супер много хитове има този човек в годините. Но ако те питам за личния му живот, аз съм сигурен, че нищо не знаеш за личния му живот. Защото ето аз примерно нищо. Snoop Dogg има супер много хитове.
Обаче аз за личния му живот нищо не знам, освен че пуши трева от сутрин до вечер, примерно. Което се е легално в щата, в който е той в Америка, така че то дори и това не е нещо интересно, не е нещо вау. Така че и, наскоро за Джъстин Бибър гледах някакво предаване по телевизията, в което обясняваха за живота му там, че имал проблеми, някакви клиники, някакви... Аз никога не съм го знал това, никога не ме е вълнувало. И пак съм му слушал някакви песни. Не съм се интересувал. Прено не съм знал за Уитни Хюстън, че имало проблеми с медикаменти и там някакви неща. Гледах филма за смъртта и не съм ги знал тези неща. Аз просто знам нейната песен, която и до ден днешен е може би най-истинската любовна песен заедно с на Селин Дион за Титаник. Нали, My Heart Will Go On. И въобще това ме е вълнувало мене в тези изпълнители. Не кой къде се е легнал, кой как. Не знам. А би ли се включил в някакъв реалити формат, който също така би подпомогнал и кариерата, и известността, последователи? Ами ти мислиш, че тези реалити формати помагат за кариерата толкова много? Като че ли вече не? Преди години, да. Че, ако един изпълнител има интерес към него да влезе в реалити формат, той вече е успял до някаква степен, нали, за да му дадат и хубав хонорар, за да влезе. А такива, дето са тръгнали да търсят слава в годините и влизат по реалити формати, сега не искам да ги изброявам, защото доста колеги и от поп-фолк жанра имам от тях, но аз не мисля, че това им е донесло някаква голяма популярност и нещо да използват след това. Не чува, но някакви хитове да са направили. Не, тя е Мануела, си беше Мануела и преди Big Brother и след Big Brother. Тя пак си е Мануела. Аз е Мануела, не слушам, що те била в Big Brother. Но пък просто, защото е много яка. Но пък така, името ти в рамките на месец, два, три е непрекъснато в медиите. Аз чувам много и заведения казват, нали, дай да покани меди, кой си, защото е журина. Коса на България, участва в Капките или където и да е, в Игри на волята. Краси, аз наистина не съм с такива впечатления, ако трябва да съм честен. В Big Brother помисли, нали, как имаше колежки певици, такива тъкмо стартиращи, които влязоха. Не искам да им изборявам имената, но ти се сещаш за кои ти говоря. Какво стана, като излязаха после от формата? Нищо. Едната колежка, даже не знам, пее ли, въобще не пее ли. Нямам никаква идея какво се случва с нея. Аз съм човек, който е в бизнеса и нямам представа. Нали? А какво става за нормалните хора, които се занимават с някакви други неща? Не мисля. Нито мисля, че на Преслава е наклонила шапката на някъде. Тя е жената с Big Brother и без Big Brother ще си има 15-20 участия този месец. Какво значение за нея има формателен? Това е хубаво, че хората те виждат в една различна светлина. Виждате сутринта станал, нали, не си си измил зъбите още, не си, нали, това, онова, от такава гледна точка, че допускаш да се доближат повече до тебе. Ама то вече с тези инстаграми дори и това не се налага. Ние сме нон-стоп в Big Brother. Постоянно си с телефона и какво става, това, онова. Добре, спомена ми Ергена, явно го гледаш. Ме то всеки гледа Ергена, кой не го гледа Ергена? Добре, може ли ти да си Ергена 3? Не, не може. Аз имах предложение от продуцента, който аз изключително много уважавам, между другото, Радо Тушев, и смятам, че той е абсолютен бог в това, което прави като предавания и като интерес, който създава толкова много години. Но не, аз наистина не се виждам в такъв тип реалитета и такъв тип предавания. Не е моето. Това особено много не ми харесва и как примерно започват разговорите им. Буквално се едно се включва камерата и те: и добре, ти сега какво мислиш за та-та-та-та-та там и другата? Ми аз мисля, че та-та-та. Или Ергена, който за мен е много важно. То просто усеща се дозата на изигравка, на игра. Има го просто. И като
Това не значи, че не ми е интересно и че не го пропускам. Нали? Това още не го коментираме, но има си доза театър и доза фалшиментус. Не вярвам, че тези всички момичета там са отишли да намерят любовта. Въобще не ми изглежда така. Според мен повечето са отишли, за да ги видят, нали, да имат някаква тип популярност, понеже това е най-гледаното нещо в момента в България. И така. Как гледаш ти на момичетата? Ти ако беше Ергена с тези чисто момичета. Чисто визуално ми харесва това момиче Елин. А вече като характери... Ние не може да добием пълна представа. Не мога представа. Да добия, да. То на база показане там всяка по 3 минути на ден не мога да коментирам. Нали? Но визуално ми харесва Елин, че свят като очи, като тя така визуално ми харесва. Значи ли, че ти ако беше на мястото на Евгений, би дал шанс повече на Елин? Въобще не искам да се представям на мястото на Евгений какво би било. Не му е лесно въобще на момчето. Той такъв е, като вече го виждам от все повече и повече се личи напрежението в лицето му със всеки следващ епизод. Според мен накрая ще избяга от предаването с 200 към България. Но това е най-гледаното. Смисъл, за мен е лично това е най-гледаното. Аз и като вляза в Инстаграм и страници, мраници, всичко е на база Ергена. Значи явно хората много го гледат наистина. Добре. И на мен също ми е интересно. А ако си в началото на кариерата си, нямаш толкова много участие, не си толкова успешен, би ли се включил в това предаване? Не знам, аз не си падам по принцип по такива нали, не мога да кажа, нали, в момента нещата са по начина по който са, не бих си позволил или примерно за Survivor по същия начин, да ходя там, да стоя гладен, да таковам, да се върна омачкал пижамата после. Някакси, не знам, не бих си го причинил. Може би им дават някакви много големи хонорари, нямам представа наистина за какво става. Просто да влязат толкова много известни хора вътре, но... То известността не винаги носи парите. Може в реалния живот да не са толкова добре финансово. За това да влизат. Да, със сигурност. Аз доброволно човек, иначе надали би влязал да... Яде там ги гледах някакви боболечки, намираха като боболечки във водата и ги ядяха и още не е моето. Определено не е моето. А какво смяташ за корекциите при жените? И при жените, и при мъжете съм абсолютно за корекции. Човек, когато не си харесва нещо, и когато може да изглежда по-добре за мен, трябва да го направи. Не трябва да се прекалява. Аз не си крия това, че съм изглеждал по един начин в началото на кариерата ми и лицето ми изглежда по друг начин сега и тялото ми. Не се притеснявам от това, за разлика от мои колеги, които малко им е темата бутва. Да, ама той ваши снимки има отпреди и след. Няма нужда да се правите на големи мачовци, защото в клиниките се виждаме там наредени по столовите, чакаме, нали, на едни и същи места, така че всеки си се поддържа. Аз не знам, колега, уважаваш себе си, изглеждаш добре, колега, всеки ходи някъде. Чакай сега, ти ми говориш за естетична медицина или за пластична хирургия? Ми и за двете, и за естетична, и за пластична, и за всичко. Пластичната е повече при жените, нали, но естетична... Всеки си хори, всеки се свежва. Всеки се свежва. Аз не знам, аз нали ги виждам колегите ми постоянно. Масово нямам и мимики, нали, като се усмихнем. Всеки иска да изглежда добре максимално, като можеш да си го позволиш, то пък да не изглеждаш добре. Аз видях наскоро един мой съученик в Добрич. И ми вика, много добре, нали, животът явно много добре ти се отразява там в София. Това онова, вика, гледай къв си свеж, гледай къв си това онова. Ами да, това е начина на живот. Всичко, което правиш за себе си. Това, че тренирам, това, че естетически гледам да изглеждам добре, благодарение на
докторите, с които работиме, цялата музикална компания, нали, много естети, добри и така нататък. И това е, стараем се, тренировки, всичко. На мен целият ми начин на живота е такъв. Не се срамувам от това, че се стремя да изглеждам добре в тяло и в глава. Това е хубаво наистина, че си го казваш, защото наистина хората го виждат и да. Другото е една заблуда просто. Да, то няма какво. Те като ми отворят клип от преди от сега, то се вижда, че има разлика, нали, какво да крия. Не смятам, че съм се обезобразил, не смятам, че изглеждам грозно, нито смятам, че в тяло съм прекалил с нещо. Те много често казват, ама ти си на зоб, ти не можеш цяла година да си на зоб. Нали? Смисъл, кой е този човек, който цяла година? Другото, което е човек, който е на зоб, той не мое ръката, като моята, той мое ръката е такава, нали? Сещаш, смисъл. Не мога да кажа, че не съм взимал никога медикаменти такива в фитнеса, нали, че не ми се е случило да се подхозвам, случило ми се, но в годините съм се намерил баланса за нещата, за това как трябва да изглеждам. Така целогодишно се държа добра форма, бих казал. Прилично. Добре, понеже преди малко ми спомена и Диона, която беше в твоята фирма, аз се питах и тук, много ви думи каза за теб и за Горан. Защо се разделихте и тя, между другото, отправя едно предизвикателство към теб? Да я взема обратно във фирмата. Сигурно и това иска. Иска да израпираш нещо. Явно знае, че си добър в рапирането. За финал аз просто казах тук, да, кой искате да бъде. Не мога да се сетя сега да израпирам нещо така на примависта, но имам, вярно, имам доста песни, в които рапирам, особено едно време, когато беше модерно да се рапира. Ами аз имам някаква такава извратено, може би, чувство на любов към Диона, в кавички, разбира се, защото наистина е факт, че докато тя беше в музикалната компания, моята музикална компания, нещо като че ли не чувстваше, че и обръщаме достатъчно много внимание, като че ли винаги беше недоволна от това как и се правят проектите и естествено според мен в момента с оглед на новите проекти, които тя има и поглеждайки тя назад, нали, към нещата, които ние сме правили, аз смятам, че от моя, от нейна гледна точка се вижда, че те явно са били добри, явно са били успешни. И аз много имам сантимент към нея, много ми е забавна, харесва ми да излизам с нея. Бил съм в моменти, в които са били тежки така за нея, в личен план са и се случвали. Мога да кажа, че съм бил човек, на който тя е можела да разчита и е разчитала. Съветвал съм я, помагал съм и за доста неща, но определено аз лично смятам, че не бихме могли да си дадем от тук нататък нещо така един на друг повече, защото като че ли просто доверието в работна гледна точка, смятам, че сме, не знам дали бих могъл да и имам доверие, така да кажем. Защото тя като си тръгна от фирмата, тя по принцип, нали сега, айде да го кажем, да е малко по-интересно и за зрителите, трябваше да плати една много голяма неустойка, която неустойка ние не искахме да я взимаме. Въпреки че ако беше всеки друг продуцент, повярвай ми, нямаше да я пусне без неустойка, щеше да я държи 5 години без песен и да седи във фирмата, но аз не искам да си утежнявам кармично, да стои някакъв човек на сила при мен, който не иска да е при мен, нали? Затова разписах ми се и документите. Тя си плати съответно за един проект там, нали, след като ние няма да сме и продуценти, но много тънки пари, така би ги нарекал.
и я пратихме да се развива. След като, между другото, аз се разписах, че може да си ползва и песните да си пее. Нещо, което по принцип имах право като автор на повечето неща да кажа. Няма да ги пееш, примерно. Но аз не съм искал това. Аз не съм искал да преча на някой човек да се развива. Нека тя като е била решила, нали, тогава да е на друго място, с други продуценти, да се развива. Нали, вече оттам нататък времето показва на кое решението, дали е било правилно, дали е било грешно. Аз лично, като сега вече след като е минало време, за мен лично тя изгуби от цялата работа. Изгуби хора, с които сяда и буквално за един час ги правихме песните. Аз си спомням дори песента "И къде си", която зверски хит, нали, по всички клубове върви, и още върви песента и по клубовете. Тя ми я запя по телефона, припева и беше друг. Аз казах, не, припева ти трябва да е еди си как, с еди с каква мелодия. Тя го записа, после отидохме при Таше в студиото, с 1000 зора я накарах да я запише тая песен по начина, по който аз исках да бъде, защото тя, не, как ще пея такава чалгия, аз съм модерен изпълнител, не знам си какво е, в крайна сметка до ден днешен това и е визитната картичка. Но така много трудно, с много, въпреки цялата ми любов към нея, с много зор трябваше да я убеждавам, че моля те, нали, послушай ме, това трябва да е така, това трябва да е така. И не мисля, че от тук нататък, извън това, че можем да излизаме, винаги бих я посъветвал, винаги не съм бил с топли чувства към нея, винаги бих и помогнал, нали, във всеки един аспект, но до там. А останалите момичета, съветваш ли ги, те слушат ли те? Слушат ме много, съветвам ги много. Смятам, че сме близки, смятам, че знам техните неща. Имало е проблеми с гаджета, пък съм ходил да оправям проблеми с гаджета. Имало е проблеми с във всяко естество, с семейството, някакви неща са се случвали на едната певица, помагал съм и там. Близки приятелски отношения, бих казал. Аз с Диона съм имал винаги близки приятелски отношения, но просто някак си те момичетата много вярваха, че това, което аз правя, е наистина, и вярват, че това, което аз правя, наистина е за тяхно добро, и виждат резултати, може би оттам доверието е голямо. Добре, за финал питам всичките ми гости, какъв човек си ти, да кажеш на зрителите, какво не знаят за теб? Ами аз мисля, че зрителите като цяло са ме опознали вече. Аз не съм от онзи ден така в полезрението на хората, и особено пък на хората, които ме слушат. Какъв съм аз? Ако трябва с няколко думи да се опиша, бих казал, че съм адаптивен. Нещо, което най-ново ми помага в бизнеса да оцелявам. Какъвто и стил да дойде на мода в поп-фолка, се старая да съм в играта, както се казва. Естет съм. Това ми помага пък, когато работя с жени, да, нали, да ценя това, че това са едни красиви момичета, че това са едни момичета, които заслужават да имат хубави проекти, хубави песни, хубави клипове. Много добър съм към тях, смятам. За приятелите ми също така, мисля, че съм много добър приятел. Правя неща за приятелите ми, които според мен не всеки човек би направил, но аз дори не ги имам като нищо уау, тъй като за мен е окей да хвана всичките ми приятели, които са ми най-близки, и да ги закарам в Бразилия, примерно. За мен не е нещо уау това. Или да отидем на почивка на Миконос, или да някакви такива неща, не ми е неприсъщо. Присъщо. Не, такъв съм. Това съм аз. Много ти благодаря, че откликна на моята покана и си тук. И аз благодаря. Беше ми много приятно да ти го ставам. На мен също. Това беше всичко от мен, от Галин.
коментирайте, може да ни хейтите, ако може искате. Може да ни хейтите, споделяйте. Споделяйте, лайквайте и отдолу под коментарите искам да кажете кой искате да ми гостува тук на мястото на Галин. Точно така. Ти кой искаш? Предложи някой. Симона. Значи, обещано е, Симона ще дойде тук. Да, Симончето да е следващ. Ако шефа я пусне. Пускам.